Здравейте и добре дошли на нашия вебинар. Остават 3 седмици до Стартъп България. Стартъп България, най-голямата стартъп конференция. Ще бъдем 2000 души в София, 8 до 10 ноември, като имаме изключително много голяма програма. След малко ще говорим за всички неща, които ще се случат. Има състезание за питчинг на бизнеси, имаме нетворкинг ивенти, имаме спид дейтинг с инвеститори, с клиенти, имаме хакатон, имаме над 70 сесии. Така че със сигурност е изключително полезно за всеки, който създава, иска да създава или вече е създал бизнес и иска да го разраства. Разбира се, бързам да поздравя и Деси Стоянова, която е днес с нас. Здравейте си! Благодаря ти много, че си с нас. Знам, че тъй като знам за какво ще ни говориш по време на конференцията, съм изключително развълнуван, че и днес си с нас и че по време на конференцията ще ни дадеш съвети за това как всеки един от нас може да работи над публичното си присъствие, за да може бизнесът му да е все по-успешен. Преди да започнем разговор с теб, бих искал да представя 2-3 неща, които според мен са изключително важни за всеки, който се приближава с конференцията. Преди малко споменах състезание, което всеки ще може да пичва бизнеса си пред инвеститори. Какво означава това? Това означава, че общо взето имаме различни екипи, които могат да участват. Всеки може да участва с бизнес идея. Имаме процес, в който всеки може да кандидатства. Кандидатството е много просто, като сканирате QR-кода от дясната страна. И по време на конференцията, в първия ден, ще имаме съответно 2 сесии с Тим. Тим Йек е немски инвеститор, който е инвестирал над 1 милиард през живота си. Работил е с екипа на Rocket Internet. Съответно, той ще ни даде съвети, на всеки един от вас, какво се търси от гледна точка на инвеститорите, как може да промените плана си, така че наистина да впечатлите хора. И от друга страна имаме и Мирена Борделиева. Тя също дълги години е работила като инвеститор, инвестирали са огромни количества. Тя знае също какво търсят инвеститорите. Ще имате workshop с тях, те ще ви дадат съвети. След това, разбира се наслаждавате на конференцията и в неделя се изправяте пред инвеститорите, като пичвате идеята си, те ви оценяват и след това този награден фонд, който ние разпределяме от 100 000 евро, се разпределя, всеки инвеститор ще реши в какво да инвестира. Имаме бизнес ангелския клуб, които са къмитнали 30 000 евро, имаме частни инвеститори, които са къмитнали 50 000 евро, така че всеки един може да се получи така, че за всеки да има по нещо, може да се случи така, че да има един победител, който да обере всички награди и инвестиции. Ще разберем в неделя на 10 ноември. И сега се връщаме към Деси. Деси, още веднъж благодаря ти, че си днес с нас. Наблюдавам твоето медийно присъствие, знам колко много проекти и задачи имаш и колко усърдно работите с студентите над техните възможности да говорят и да градят публичния си имидж. Така че едно от нещата, които искам да бързам да те попитам е, имаш според мен с толкова много години опит, най-вероятно имаш доста добра представа какво може да подобри, така да кажа, всеки един от нас, който иска да има медийно присъствие в своето публично присъствие. Може ли да ни кажеш какво най-често ти прави впечатление, че липсва? Със сигурност, ако искаш да имаш силно публично и медийно присъствие, трябва да имаш мнение, трябва да имаш позиция и да си готов да ги заявиш. Това, разбира се, изисква известна доза смелост, защото не винаги всички ще са съгласни с теб, а ние, хората, една част от нас поне, имат проблеми с това, дори с самата мисъл. Се окажат в позицията на някой, с когото малка или по-голяма част от публиката не е съгласна. Така че това е първото нещо. Втория ключов фактор е това доколко автентично е присъствието ти. Т.е. доколко си себе си, дали хората, публиката като цяло, има усещането, че това наистина си ти и истински и дълбоко вярваш в тезите, които изразяваш и застъпваш. Третият фактор е доколко ти самия, мненията ти, позициите ти успяват да се отличат. Т.е. имат потенциала да изпъкнат в целия този гигантски шум, в който ние живеем. Т.е. ако залагаш на изтъркани, клиширани послания, неща, които са чувани хилядократно от други хора преди теб, изричани, и т.е. не казваш нищо ново, няма как да очакваш да има някакъв резултат от това, че въобще си взел думата.
Разбирам. Изключително полезно, предполагам, и за всеки предприемач. И говорейки за предприемачи, както казах, създаваме най-голямата стартъп конференция, където ще съберем 2000 предприемачи от всички фази на предприемачеството. Т.е. имаме хора, които може би просто им е интересно, имаме такива, които са започнали свой бизнес, имаме и такива, които имат стабилен, голям бизнес и искат да го разраснат международно. В този ред на мисли, всъщност, и ти се явяваш предприемач, така да се каже, по свой начин, тъй като след дългогодишна кариера в момента си напълно отдадена на твоя проект How to Speak. Можеш ли да ни кажеш коя е най-голямата трудност за теб точно при тази промяна от, така да се каже, изключително успешна кариера към това в момента да си предприемач? Всъщност най-голямата трудност за мен и до момента, в който съчетавах двете си работи и сега, когато съм изцяло отдадена на How to Speak, е времето или по-скоро недостига на време. Нещо, с което предполагам, че и вие и повечето хора, които ни слушат, се сблъскват като проблем. Това, че в един момент ти опираш границите на собствените си физически и времеви възможности. И колкото и да искаш да свършиш повече, то просто няма кога да успееш да го свършиш. Така че ето това е нещото, което за мен е било и продължава да бъде огромна трудност. Всъщност точно по тази причина аз доста плавно и постепенно се движех в целия този процес, защото идеята и желанието да започна да се занимавам с обучение по презентационни и медийни умения и да предавам нататък всичките знания и умения, които съм натрупала в наистина доста дългия си медиен опит, се зароди много отдавна. Но просто ми беше нужно време, след като то озря, не просто като идея, като ясно осъзнаване за посока, в която искам да вървя и да се развивам, но ми трябваше след това време, за да мога да подготвя на първите си обучения, да съм сигурна, че те са точно толкова добри, колкото искам да бъдат и да започна постепенно да го работя, освен да го имам като идея и проект в главата си. И сега съответно отново, въпреки че 100% времето ми е посветено на How to Speak, пак не ми стига, защото има толкова много нови неща, които искам да направя. Но това, с което се успокоявам, е, че в крайна сметка едно по едно и нещата се случват. Може не винаги да е толкова бързо, колкото на самия теб ти се иска, но когато си ги набелязал и ги гониш, ще ги стигнеш. Ги стигнеш. Страхотно. Това е доста окуражаващи думи, предполагам, за всеки, който също се мисли дали да поеме по пътя на предприемачеството. Нещо, много е важно да не гледаме на това като на или. Аз по отношение на много неща в живота и в работата съм го установила. Това, че не можеш на 100% да направиш едно нещо сега и веднага не е причина да се откажеш въобще да го правиш. Разбирам. Да, това мисля, че е изключително полезно, че го казваш, тъй като знам, че и честно казвам, аз съм бил в същата ситуация, в която съм бил между много проекти и съм си мислил, че мога да правя това и това и това и това и накрая всъщност може би ако човек не фокусира 100% от енергията си върху едно нещо, става много по-трудно и понякога точно това, което ти казах, може да ни демотивира един малък неуспех и да се откажем да правим нещо, което всъщност е вървяло много добър път. Да, което не означава, че човек не трябва много ясно, колкото и да е клиширано, да решава кой му е фокуса и кой му е приоритет и кое му е най-важното нещо. Защото ние всички сме станали страшни мултитаскъри, но това има и своите огромни рискове. В един момент, ако се занимаваш с прекалено много неща, често се стига до момент, в който качеството започва да страда, а това не е добре. Разбирам и съм напълно съгласен. От тази гледна точка, How to Speak проекта, той по-скоро е, така се каже, твой проект. Знам, че много предприемачи се чудят дали да започнат сами нещо или да започнат с партньори. Co-founders, как се казва на модерен български. Ти как реши въпроса или как мислиш по тази тема, дали трябва да си по-скоро сама в един такъв проект или да имаш co-founders? Аз мисля, че това е решение, което всеки един трябва да вземе за себе си, в зависимост от това първо, доколко сферата, в която е тръгнал да развива своя проект, предполага да е сам или да е заедно с още някой и доколко има такива съоснователи, които са типа човек, от който има проекта нужда
типа човек, с който ти би успявал да се разбираш и да работиш достатъчно добре. Така че, мисля, че всъщност вие би трябвало да имате много повече какво да кажете по този въпрос, защото съм сигурна, че сте наблюдавали примери, в които едното решение е успешно и други, в които другото решение е успешно. И не мисля, че има рецепта. Мисля, това е нещо, което трябва да се решава според конкретния случай и конкретните хора. Разбирам. Добре, доста полезно. От тази гледна точка, това, което ние опитваме и затова всъщност сме събрали над 70 брилянтни лектора на конференцията, ние искаме да разберем, понеже всички те са успешни в своята сфера по своя начин. Искаме, разбира се, да се научим как мислят те, за да може ние, както нали, всеки един от нашите посетители, да започне и той евентуално да види какво може да научи в начина на мислене. Можеш ли да ни кажеш, да ни дадеш пример за трудно решение, което ти трябваше да вземеш и как подходи към това, как реши да вземеш решението? В случая в бизнеса, например. Трудно ми е да идентифицирам едно единствено решение, защото наистина динамиката е изключително голяма и всъщност като погледна назад си давам сметка, че някои важни решения съм ги взимала в движение, без да имам времето да седна, да го помисля и да си кажа това сега е важно решение, я да видим как точно ще го взема. Просто налагало се и съм действала. Всъщност това, което според мен е ключово, е наистина да се влагаш не на 100, а на 200% в това, което правиш, защото хората от другата страна винаги го усещат. И всъщност, когато ти си истински посветен на работата си, на стартъпа си, това е нещо, което оцветява начина, по който всичко това изглежда в очите на публиката, на потенциалните клиенти, потребители или каквото там е, в зависимост от спецификата на съответния стартъп. И е крайно конкурентно предимство. Така че това е нещо, което аз бих дала като препоръка, защото не знам, или по-скоро като споделяне на собствен опит, защото в крайна сметка съветите са нещо специфично, е, че човек трябва да избира, да се занимава и да се влага само в неща, в които много истински и дълбоко вярва. Нещата, които усеща като 100% свои. Разбирам. Изключително полезни съвети ни даваш, Деси, за всички тези въпроси. Аз въпреки това ще си позволя да те попитам за, така да се каже, за още един съвет. Още две неща. Да, разбира се. Сега тръгна мисълта в тази посока. Другото е да се научим да приемаме моментите на неуспех. Защото особено пък когато се захващаш с стартъп от всички истории, с които аз съм се срещала, работейки с хора и обучавайки ги и опитвайки се да им помогнат да бъдат по-ефективни в презентациите и медийните си изяви, съм слушала много такива примери. Ключово е, когато нещо започне да се обърква, това наистина да не те обезкуражава. И тази прастара мъдрост да се учим от грешките си наистина е изключително важна, за да можеш да продължиш напред и в крайна сметка да стигнеш там, където искаш да бъдеш. Разбирам. Да, това е също изключително ценен урок. Благодаря ти, Деси, че ни даваш всички тези ценни уроци. Неща, повечето от нас трябва да ги преживеят, за да ги осъзнаят. Иначе това наистина са дълбоко известни прастари истини, нищо ново не казвам в случая, но когато минеш през това, си даваш сметка колко вярно е. Така е, напълно съм съгласен, че да, понякога имаме решението, знаем го доста време, но просто не го прилагаме и трябва да го преживеем, за да осъзнаем. Може би последен така съвет, за който да си поискам днес и от името на всички започващи предприемачи. Какво можеш да посъветваш някой, който те първо започва, който се чуди дали, примерно, има доста хора, които работят в, примерно, голяма корпорация с стабилна работа и или си мислят за бизнес, или правят нещо на страна и си мислят един ден може и наистина да му се посветят. Какво можеш да дадеш като съвет на всеки, който е в такава ситуация? Това, което бих дала като съвет е наистина да се вгледат дълбоко в себе си и да послушат вътрешния си глас. Защото тук пак решението е вярно до толкова, доколкото то е вярно за конкретния
индивидуален случай за конкретната личност. Може идеята да е страхотна, просто човекът още да не е готов да си напусне работата и да се захване с реализирането й. Може всякакви са вариантите. Така че тук наистина мисля, че е много важно човек да има добър вътрешен разговор с самия себе си. Защото от това до голяма степен ще зависи как ще му се получат нещата след това. Дали си узрял, за да поемеш риск? Това е много важен въпрос. Колко силно го искаш? Колко такива моменти, в които по някаква причина не се получава, си готов да понесеш и да не се откажеш. Така че не бих форсирала никой към взимането на едно такова решение, ако не се чувства готов. В същото време обаче, мисля, че никой не трябва да се чувства, да се държи като заложник на настоящето си с неговите ограничения. Така че то е комбинация от две неща. Хем не трябва да се затваряш и да си слагаш твърде тесни рамки, хем не трябва да скачаш преди да си готов да скочиш. Някъде там, според мен, в златната среда между тези две неща е отговора на въпроса и всеки трябва да го намери сам за себе си. Разбирам. Благодаря ти, изключително ценно, Деси. И последно нещо, по време на конференцията ние ще имаме, както ние ги наричаме, 3 тракове, т.е. 3 различни видове сесии, които винаги ще вървят паралелно. За начинаещи, за тези, които вече имат бизнес и за тези, които отиват вече към международна експанзия, екзит и така нататък. За твоята сесия всъщност ние събираме всички, защото смятаме, че това, което ще споделиш от към публично присъствие за всеки, е важно за абсолютно всеки предприемач, т.е. всеки, който дойде на конференцията, ще бъдем за твоята сесия в голямата зала, така да се каже, най-огромната, която можем да имаме в София Event Center. Да, за нас също е чест. Какво можеш да ни дадеш като тизър, защо трябва да дойдем на твоята сесия? Какво да очакваме по време на тази сесия? Да, както обсъждахме предварително и с вас, идеята е тук да се опитам да повдигна малко завесата, така че всички, независимо колко имат или нямат опит в общуването специално с медиите, да си тръгнат от тази наша сравнително кратка среща с едно по-добро познаване на механизмите, които задвижват медийния интерес. За да могат самите те от там нататък да са много по-наясно кога си заслужава, образно казано, да вдигнеш ръка и да търсиш отразяване, кои са критериите, по които медиите и журналистите взимат решение на какво да обърнат внимание и на какво не. Оттам нататък колко важно е да имаш истории и да ги разказваш, да поднасяш числата и данните, с които разполагаш по един възможно най-атрактивен, разбираем за публиката начин. Самият ти, ако имаш амбицията да имаш медийно присъствие и да бъдеш канен, да даваш интервюта, да си достатъчно активен, за да може медиите да те забележат, това с което започнахме разговора си. Няма как да очакваш да получиш покана, ако медиите и журналистите не знаят, че ти съществуваш, най-грубо казано. И какви са също така характеристиките на атрактивните медийни събеседници? Хората, които отново и отново получават покани да говорят. Какво правят те, най-добрите, и съответно какво би могъл всеки един, който има амбиции да се развива в това отношение, да направи, за да започне и за него да работи принципа на Мечо Пух. Колкото повече, толкова повече. Страхотно, Деси. Аз вече имам желание да съм на сесията и ще бъда на сесията. Предполагам, че всеки, който ни гледа и всеки, който ще ни гледа след това на записа, тъй като смятам, че това са изключително ценни умения. И всеки, който иска да изгради нещо голямо, значимо и така нататък, всъщност рано или късно ще има нужда от медии, за да може да достигне до повече хора и да бъде забелязан. Както казват, и всъщност да ни познават и да знаят, че съществуваме. Предполагам, че ако никой не знае, че съществуваме, вероятно няма чак такова значение какво правим и колко сме добри в него. Да, хубаво е, че в днешно време всеки един има възможност. Предвид това, че всеки един сам по себе си, разполагайки с профилите си в социалните мрежи, вече има достъп до медия. И медиите все повече и повече следят случващото се в социалните мрежи. Така че възможностите са много. Въпросът е да започнеш да се възползваш от тях. Страхотно. Благодаря ти много, Деси.
Нека видим, Вили, не знам дали междувременно има някакви въпроси към Деси в чата. Ако нямаме, приканваме всеки, който иска да зададе въпрос, може да го направи сега. А ако не, на 8, 9 и 10 ноември по време на конференцията, Деси също ще е с нас. Пак казвам, имаме много възможности, освен лекциите, ще имаме networking area, ще имаме в момента, съвсем скоро ще обявим, говорим с няколко компании, които ще организират партита за нас, т.е. сайд ивенти, на които също ще може да отидем да се запознаем с по-малък брой хора, за да комуникираме малко по, как да кажа, по-интимно, по-задълбочено. От друга страна ще имаме хакатона, ще имаме срещи с инвеститори, срещи с клиенти. Всеки един от вас ще може да се запознае с това, което му трябва, за да е по-успешен в бизнеса си. Вили, не знам дали имаме въпроси. За момента, но аз мога да задам въпрос. Разбира се. Интересно, ще се възползвам от възможността. Нали, обикновено, когато създаваме бизнес, било то стартъп или нали, някакъв по-традиционен, решаваме определен проблем или запълваме определена нужда, за която има място на пазара. Кога беше моментът, в който ти видя, че има нужда от именно такива обучения, каквито провеждаш в момента и колко чисто като време ти отне да го валидираш? Всъщност, в кариерата си през годините отново и отново съм виждала примерите за това колко решаващо е умението или неумението на един човек да се изразява и да разказва за това, което на него му е важно пред публика. И това се натрупваше като впечатление, наистина в продължение на години и в един момент осъзнах, че всъщност аз мога да съм полезна на хората, които имат смислени идеи, имат какво да кажат, заслужава си да бъдат чути, но просто им липсва това да разполагат и да ги ползват по най-добрия начин тези инструменти, които всеки добре говорещ публично човек трябва да има в своето съндъче с инструменти. Така че валидирането се случи, т.е. то е процес, който дълго време е текал, по-скоро осъзнаването дойде в един момент при мене. И непрекъснато, аз съм го казвала това и друг път, са ми задавали в годините един и същи въпрос. Добре, защо едни хора ги давате по телевизията, а други не ги дават? И на мене ми се е налагало също така да общувам в работата си като водещ на преди обед с много хора по време на предварителните ни разговори. И съм виждала отново и отново как има човек, който има история. Има нещо интересно, нещо ценно за публиката, което може да даде. Но самия той бяга от това да го каже, защото не може да осъзнае, че трябва да го каже, че трябва да си разкаже историята, ако иска посланието му да стигне до публиката. И ето това е все едно, както ето сега преди малко Оги каза по повод какво знаем и какво не знаем за бизнеса. И за това са някакви базисни неща, които ти трябва да знаеш, за да можеш да започнеш да ги правиш. Трябва да си наясно и оттам нататък, вече като познаваш правилата на играта, през практиката, през натрупването на практика, да ставаш все по-добър и по-добър. Умение. Трябва някой да се научи как да го правиш или ти сам да се научиш как да го правиш и оттам нататък да го прилагаш отново и отново, ако искаш да бъдеш добър. Или не знам дали имаш друг въпрос или това беше... И другото, което е, че ние наистина живеем в свят, в който всеки един от нас непрекъснато презентира. По всякакви поводи, независимо дали го определяме като презентиране или не. И как се справиш с това може да се отрази на резултатите ти в много посоки. Напълно съм съгласен, Деси, измятам, че изключително умение. Точно това, което си говорихме в началото с теб, че едно е знанието, да знаем, че така се прави, друго е вече наистина да го научим и да го внедрим в начина, по който говорим, начина, по който действаме, за да може да приложим това знание на практика. Така че изключително ценно. Благодаря ти. Само мога да си представям какво ще видим в уикенда на конференцията от теб и с останалите теми, за които ни загатна.
Така че благодарим ти много още веднъж, че ни подкрепиш в тази инициатива. Нали, изключително, как да кажа, не е лесно да се създаде огромна конференция за стартъп и която да привлича международни инвеститори за първ път, така че изключително много оценяваме, че отнемаш от времето си и срещнеш. Също, даже не мога да си представя колко не е лесно. Благодаря ви много и на двамата. Хубав ден и успех в всичките хиляди задачи, които имате да свършите в този по-малко от един месец, който остава. Благодарим ти. Забавно и приятно, така че това е най-важното, че, както ти посъветва, работим над нещо, което ни влече, нещо, за което горим и това го прави, разбира се, много по-лесно и много по-приятно. Благодарим ти. Добре, си, чао! Чао! Ние продължаваме с 3-4 малки напомняния. Първо, за тези от вас, които искат да идват на още такива подобни вебинари, надявам се, че беше полезно с Деси. Имаме Viber група, в която обявяваме тези неща, обявяваме и други неща, изненади, информация около конференцията, т.е. това по принцип е полезно да сте в групата. Viber са официален наш партньор, тази група е валидирана от тях, може да намерите изключително лесно, също и ако сканирате QR кода. Както и ако дойдете на сайта ни, там също пише къде може да влезете в Viber групата. Друго нещо, което също е важно, е програмата. Много хора, понеже създадохме толкова много неща, питат какво точно има за мен в тази конференция. Аз ви обещавам, че от каквото и да имате нужда да създадете правилен бизнес, за да създадете успешен бизнес, ще го намерите на конференцията. Ако трябва да го погледнем като, така да се каже, видове дейности, започвам може би най-долу с това, което може да научите. Значи казах 70 лектора, разделили сме ги в 3 категории, в зависимост от това на какво ниво сте вие в бизнеса. Тоест, ако някой първа започва, имаме тези сесии, които ние наричаме Entrepreneurship 101, т.е. там хората разказват истории за това как се започва бизнес, как се намира съосновател, имаме ли нужда от съосновател и така нататък. След това имаме темите за скалиране. Имаме вече бизнес, искаме да стигнем до повече клиенти, искаме да правим повече пари, искаме да изградим, може би, малко структури и процеси. Тук идват лектори, които правят това, успели са в това и идват да ни разкажат знанията. Третата тема Sky's the limit. Тук вече гледаме най-напредналите теми, бизнесът работи, стигаме до повече клиенти, искаме да излезем в чужбина, искаме да намерим огромна инвестиция, тук говорим за милиони, да намерим инвеститор, който да инвестира 3 милиона, 5 милиона, 20 милиона. Искаме, може би, дори вече да продадем бизнеса на някого. Разглеждаме различните възможности за финансиране, различните възможности за продажба на бизнеса. Това са знанията. Както казахме и преди малко с Деси, едно да имаш знания, друго да имаш умения. В уменията това, което правим сме подбрали 3 вида теми, които казваме, че са може би най-важните. От една страна имаме B2B Salesforce, т.е. попитахме изключително много предприемачи кое е най-важното умение и кое ви се иска да подобрите. 78% ни казаха, искам да продавам по-добре. Това, което правим каним международни експерти, някои от тях са били в Salesforce. Salesforce е най-бързо растящата компания в IT историята, 23% средно растеж година на година. За да расте толкова много, явно някой трябва да продава продукта, за да става все повече. Феликс е оттам, Мика е оттам, те са били изключително успешни в кариерата си. Феликс междувременно след това стана Head of Automotive в Spryker, друга бързо растяща компания, в момента вече е CRO, Chief Revenue Officer. Така че предлагаме ви 5 различни теми, на които можете да научите повече за сейлс и те ще са изключително практически насочени, така че на други ден да кажете, аз станах по-добър в продажбите. Освен това имаме други допълнителни workshop-и, може да ги погледнете на сайта, имаме също брилянтната Естел Василева, тя ще ни говори за финансово планиране на предприятието, имаме Иван Цутев с създателя на AulaBG, той ще ни говори за целеполагане, как може да си поставяме цели и да постигаме целите. Изключително важни workshop-и. Workshop-ите са на принципа малка група, 30 човека максимум, минаваме през някакво case study или някаква методология, наистина е hands-on, т.е. или седим с лаптоп или с хартия и в крайна сметка всеки има нещо, което може да работи, нещо е изработил, нещо може да е постигнал в този един час, в който е бил workshop-а. И разбира се, AI, тук сме подбрали теми за изкуствения интелект. Хора, които в момента правят успешни предприятия в чужбина или в България с изкуствен интелект, те ще ни разкажат какво се търси сред инвеститорите, какво е полезно, как можем да убедим един инвеститор за това, как може изобщо да намерим темите, тъй като AI може да се приложи навсякъде. Въпросът е как можем да го приложим към нещо, което наистина да прави пари, да има нужда от него и така нататък. И вече третата категория са ни там, където вие казвате, достатъчно научих, имам уменията, сега искам да се изявя.
Първото нещо, което може да направите, е да се запишете в нашия Pitching Competition. В момента наградния фонд е 100 000 евро. Какво означава това? Това са инвеститори, които казват, аз ако видя хубава идея, бих инвестирал толкова. Те пледжват, се казва на хубав български, пари, които казват, тези биха отишли за стартъп, който ми хареса и смятам, че има потенциал. Освен това си партнираме с iBase, за да направим хакатона. Той е традиционен хакатон, има го и тази година го хостваме, те са заедно с нас. Можете да видите на нашата страница как да кандидатствате. Всеки може да кандидатства, не е нужно да сте, въпреки че ще е health tech, т.е. медицински хакатон, не е нужно вие да имате медицинско образование, тъй като това, което е най-силно и най-печелившо, е когато екипът е мултидисциплинарен, т.е. когато имаме икономисти, когато имаме девелопери, когато имаме хора с различни профили, за да може всеки да дава идеи, да се получи нещо, което е включително интересен хакатон. Той ще е само в събота, така че имате възможност да отидете на конференцията и в петък и в неделя, а в събота да работите по време на хакатона с ваш екип. Ако нямате екип, също може да се запишете, ние ще ви намерим екип. И последно, speed dating или възможността да срещнете много инвеститори и клиенти. Т.е. правим два вида speed dating. От една страна можете да кандидатствате и да бъдете избрани, срещате се с инвеститори, т.е. може да си го представите така, в рамките на един час ще срещнете 8 до 10 инвеститора, с всеки от тях имате по 5 минути да се запознаете, да разкажете на какво работите и съответно да обмените контакти или да получите мнение, да получите обратна връзка на това, което работите. От друга страна също го правим и с клиенти, т.е. срещате различни потенциални лидове от големи компании, средно големи бизнеси, които ви казват това, над което работите. Вие имате възможност да им го представите и те ви казват това ми харесва, това не ми харесва, това бихме го купили или при нас това и това няма нужда от него, защото правим това и това. Според мен е изключително полезно да може да срещнете хора от истински компании, които обикновено взимат решенията дали да купят или да не купят, да им представите над какво работите и да разберете доколко то е полезно за всеки един от тях. Така, това е всичко, което сме подготвили. Имаме и други изненади, които съвсем скоро ще обявим. Казах, after party-та ще имаме възможности да се запознавате с хора в неформална обстановка, ще имаме партиите разпръснати из града, където може да изберете вие на кое да отидете и с кого да се срещнете, така че ще бъде изключително забавно. 78% казахме са предприемачите, които казват, аз трябва да се науча да продавам по-добре или продажбите са най-важното умение за един бизнес. Затова създадохме и Sales Forum, който е част от конференцията. Идвайки на конференцията имате достъп и до Sales Forum. Как изглежда така? Как изглежда в момента? Пак казвам, избрали сме 3 изключителни професионалисти в областта на продажбите, които ще ни разказват различни теми. Тоест започваме с това как да планирам пазара, на кого изобщо искам да продавам и отиваме в по-сложни теми, като как да говоря с клиенти, как да преговарям, как да разбирам нуждите на клиента и да му предлагам това, което има нужда, как да построя екипи от продажби, за тези, които искат да скалират, как може да подобрите начина, по който работите с вашите селс екипи. И съответно правим и CRO, което така се казва черешката на тортата, Chief Revenue Officer. Някои компании си мислят, всяка компания може би трябва да има такъв, други казват, ако има такъв, каква е разликата му от CEO-то, Executive, или може би този, който е цялата компания. Това ще го разберем от Феликс, който е CRO, изключително успешен в компанията Ubisense. Той ще ни разкаже каква е ролята на CRO, има ли смисъл и нужда вие също да имате такава организация в вашата компания. Съответно, последно нещо, което искам да ви кажа е, предпоследно всъщност, имаме опцията за даряване на билети. Това какво означава? Че първо имаме възможност да даряваме билети, имаме компании и индивиди, които вече са дарили билети. Първо, искам да благодаря на абсолютно всеки, който е дарил билет до сега. В топ 3 в нашия лидерборд имаме компанията Ardes, които дариха 30 билета за конференцията. Имаме дарител, който пожела да остане анонимен, той дари 10 и след това в лидерборда се оглавява след това от Деян Георгиев, който дари 5 билета. Какво може да направите? Това, че имаме някой, който дарява, това, че имаме опцията за даряване на билети, означава две неща. Първо, че можете да дарите билети.
И второ, че ако нямате икономическата възможност да дойдете на конференцията, можете да кандидатствате за безплатен билет. Може би не вие конкретно, може би познавате някой около вас, който трябва и има нужда да чуе повече за предприемачеството, да се запознае с различни теми, да натрупа знания, но няма възможността да си позволи да дойде на конференцията. Могат на същата страница, имаме формуляр, в който всеки може да кандидатства за дарен билет. Много е прост процеса, слага се име и имейл, за да може да се свържем с вас и се попълва кратка мотивация защо ви е необходим безплатен билет. Съответно някой в екипа преглежда това и ви раздава един от дарените билети. Така че тук имаме две молби към вас. От една страна които имат, и от друга страна, ако имате нуждата, кандидатствайте, за да ви дадем един от дарените билети. Толкова е просто. Имаме отстъпки за екипи. Това означава, че много от вас, ако работите в стартъп или ако идвате с вашата компания, в който случай искате да дойдете заедно. Ако идвате заедно, можете да се свържете с екипа ни. Ние съответно имаме различни отстъпки за брой хора, които идват заедно като екип. Не е нужно да работите или да имате регистрирана фирма заедно, просто казвате, аз идвам с тези 3 души или с тези 2 души, свържете се с екипа и ще ви приложим отстъпките за групи. Ако идвате с голяма делегация, както виждате тук на слайда, с над 15 човека, свържете се с нас, ще помислим какво друго можем да направим за вас, тъй като може да ви организираме нещо като тимбилдинг по време на конференцията, да ви изработим адженда и така нататък. И последно ще имаме giveaway. Всяка седмица имаме giveaway, в който всеки, който участва, може да бъде изтеглен в края на седмицата за безплатен билет за конференцията. На тази седмица, след малко ще го обявим, това се случва в Instagram, т.е. трябва да ни следвате в Instagram и да участвате там. Заданието ще бъде просто да тагнете 2 приятели ваши, които смятате, че трябва да дойдат и да участват в нашия pitching competition. Тоест, някой, който знаете, че работи над проект, проектът му е страхотен или може би още не го е докарал до страхотност, но върви натам. Просто това, което трябва да направите е да го маркирате в Instagram. Съответно, в края на следващата седмица ние ще изберем някой от вас, който е маркирал 2 свои приятели и този някой от вас ще получи безплатен билет за конференцията. Това мисля, че е всичко, което искахме да ви кажем днес. Точно така, Вили, не знам дали имаме нещо друго, което да добавим. Продължаваме да нямаме въпроси. Добре, супер. Добре, благодаря много на всички за времето. Виждам, че Боян, да. Имаме ли възможност да включим Боян? Или ако не можем да те включим, може да си зададеш въпроси по чата. Здрасти. Здрасти, чуваме ли се? Да, чуваме те. Добре. Здрасти, имаш си за вебинара и за информацията. Дочух нещо, което всъщност не бях разбрал от вебсайта и съдържанията. Може би пропускам някой от постовете, но каква е процедурата да се включи някой в питчинг процеса? Мисля, стартъпи как, защото аз имам 1-2 предвид, смисъл ще ги тагна, ако не пропусна Instagram поста, но мога и директно на теб да ти ги препоръчам по имейл или нещо. Най-лесният начин е или по имейл, или през този код. Имаме формуляр на сайта. Смисъл, знам, че понеже са 10 неща, които се случват, нали, понякога може да обягне нещо. Могат там да кандидатстват единствено. Това, което искаме пак е доста прост процес. Име и имейл, за да знаем с кого да се свържем и да ни опишат набързо идеята си. Не е нужно към кандидатстване да е pitch deck. Когато се свържем с тях, тогава вече може да започнем процеса с да предоставят pitch deck или ако няма да го изработят и така нататък. Но за момента само за кандидатството просто могат да минат през формуляра там. Добре, т.е. има форма на сайта, явно не съм я видял някъде. Да. Добре. Казва се, трябва да се казва Impress the Investors или така се казва формуляра, но другия вариант е с този код. Аз мога да ти го пусна след това. Добре, един така допълнителен въпрос към същия въпрос. Има ли някакви конкретни очаквания от стартъпите? Тоест на какъв етап да са? Предполагам, че някакъв работещ прототип трябва да има, но traction, смисъл, очаквания за traction, има ли някакви параметри или case by case? Тъй като има голям брой от инвеститори, всеки от тях дава, така стигна всъщност до 100 000, всеки инвеститор си има различни критерии, така че нарочно решихме да не сложим 5 критерия, които да отсяват, тъй като знаем, че примерно имаме от бизнес ангелите участие. Бизнес ангелите обикновено обичат заедно с предприемача да мислят и да творят, така че напълно нормално, ако някакъв по-ранен етап също да участва.
Тоест, един по един се преценяват кандидатите. Добре, окей, благодаря. И ние ти благодарим, Боян. Добре. В такъв случай благодаря на всички отново за времето днес. Надявам се, че беше полезно. На мен ми беше изключително полезно всичко, което каза Деси. Ако някой все още не си е взел билет, очакваме ви, можете да го направите на нашия сайт www.startupbulgaria.eu и в най-лошият случай ще се видим на 8 до 10 ноември в София Event Center.